Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Имфая, фотограф, видеограф и влогър. И днес в този видеоклип ще споделя с вас какво е предсказала баба Ванга за 2022 година и за идните години, какво ни очаква, в какъв живот ще живеем, в какъв свят ще живеем. Не забравяйте, че долу в описанието и в коментарите ще поставя моят предходен видеоклип за баба Ванга, а именно какво е предсказала баба Ванга за 2021 година. Видеоклипът се получи много интересен и съм сигурен, че много ще ви хареса. Преди да започнем този видеоклип, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното, абониране с камбанка. Именно по този начин вие помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. А сега си направете по едно кафе или чай и ви желая приятно гледане, приятели. Племенницата на Ванга Красимира Стоянова разказва, че Ванга е говорила с душите на мъртвите или когато мъртвите не могат да дадат отговор с някакъв нечовешки глас. След всяка такава сесия Ванга е казвала: "Губя много енергия, чувствам се зле" и дълго време е била депресирана. Има предсказания на Ванга за 2022 година. Времето ще покаже дали са верни и доколко са точни, но гледайки точността на нейните предсказания, аз нямам грам съмнение. Представям ви новият ми видеоклип "Предсказанията на Ванга за 2022 година". Празник по време на чума. Промените в света, причинени от глобалната заплаха, засегнаха почти всички и тази болест не можеше да се скрие от прозрението на Ванга, която буквално е казала: ще има празник по време на чумата. Ванга е казала, че ще се появи непозната до сега на науката болест. Ще дойде в началото на третото хилядолетие или от изтока, или от Африка. Учените от цял свят все още спорят за това и не могат да стигнат до консенсус по никакъв начин. Очевидно това ще остане загадка и никой няма да може да определи точно източника на болестта. Предсказанието на Ванга за празник по време на чума е съвсем разбираемо. Някои фармацевтични компании се опитват да освободят света от болестите, а други просто искат да забогатеят на време. Хората обаче не са се променили от древните времена и винаги е имало подобни хора и винаги ще има. По-интересни са обаче думите й за разпространението на болестта. От една страна, прогнозата на Ванга за 2022 година може да се нарече утешителна. Тя е твърдяла, че хората ще свикнат с болестта и тя ще стане обичайна като настинка. Но може би това трябва да се тълкува с факта, че изобретените лекарства и стадният имунитет ще направят възможно справянето с болестта и той ще спре да се разпространява. За съжаление, прогнозата на Ванга не ни дава директен отговор на въпроса дали болестта ще приключи през 2022 година. Финансови сътресения. Друг вълнуващ въпрос на мнозина е дали 2022 година ще бъде финансово успешна. Ванга казва, че светът ще се раздели на богати и бедни. Разликата в богатството ще бъде огромна. Това ще продължи и през 2022 година. Не може да не се съгласим с тази тенденция. В списъците на най-богатите хора на нашата планета има хора, чието богатство надвишава богатството на много държави. Малко вероятно е нещо да се промени през новата година. Освен това, тя е твърдяла, че парите ще бъдат разделени на два потока, течащи на изток и запад и в обратна посока. Но хората ще бъдат приказно богати, без дори да държат пари в своите ръце. Силата на изтока, който непрекъснато разширява икономиката си, кара дори суперсили да се съобразяват с нея. Трудно е да се повярва, че всички отношения с Русия и Запада ще приключат и особено икономическите. В същото време ще продължи разширяването на взаимодействието с Китай и други източни държави, но интерпретацията на предсказанието на Ванга за хора, които ще бъдат приказно богати без пари, също е двойна. От една страна може да бъде прието, че през 2022 година човешките ценности, които нямат нищо общо с парите, доброта, любов, приятелство, няма да изчезнат. Хората, които ценят тези понятия, са наистина богати по своя си начин, а други хора приемат твърдението на Ванга по друг начин. Те казват, че гадателката е имала в предвид електронни пари. Платежните системи ще продължат да наводняват света, който ще е в полза на електронните пари. И следователно човек, който дори не държи нито една банкнота в своите ръце, може да бъде приказно богат. 2022 година за Русия.
По отношение на Русия през 2022 година Ванга говори доста сдържано и в същото време многозначно. Страната ще се промени, но хората ще останат същите. В реалността, когато промените могат да бъдат най-неочаквани и в същото време не винаги добри, е трудно да не се съгласим с подобно предсказание. Според ясновидката, Русия няма да се отклони от избраният път. Тя ще постигне целта си, въпреки всички трудности и препятствия. Ще има много несъгласни, но привържениците на тяхната кауза също са повече. В контекста на глобалната криза е глупаво да се надяваме, че ситуацията може да се промени драстично за една година. Курсът обаче е избран и би било абсолютно погрешно да го изоставим. Друг е въпросът, че това ще донесе известни трудности, но без тях също би било трудно да си представим победа, било то външнополитическа победа или промяна в държавата. Това предсказание на Ванга е двузначно. Ще има ли щастие? На въпроса кой от хората би бил щастлив в предсказания от нея свят, Ванга отговаря: който ще може да различи истината от лъжата и ще може да стиска юмруци на доброто, но с времето ще става все по-трудно. През 2022 година ще продължи ерата на развитието на информационните технологии. Не само реалните ресурси, но и чистата информация придобиват все по-голяма стойност. С неговата помощ можете да манипулирате умовете на хората, идеите се продават не по-зле от другите стоки. Патентите ви позволяват да печелите пари без дори да произвеждате нещо, но в целият този информационен поток ще бъде все по-трудно да се разграничи истината от лъжата. По-лесно е да се манипулира информацията, отколкото да се направи фалшив продукт и следователно само тези, които могат да разграничат истината от лъжата и намерят надежният източник на информация, ще спечелят. Освен това, такава преценка ще бъде справедлива в междуличностни отношения. Когато хората са искрени, те могат да бъдат щастливи, но когато връзката е изградена върху лъжи, това никога няма да бъде гаранция за щастие. Добро с юмруци. Силата е в истината, но дори и така ще трябва да можете да я защитавате. Само това ще помогне на човек да запази щастието си, но безсилните хора, неспособни да устоят на постоянните промени в света, ще се сблъскат с по-тъжни и тежки времена. Прогнозите на Ванга за 2022 година не предричат глобални войни или нещастия и дори мнозина ще се примирят с болестта. Въпреки това, в същото време ще трябва да останете силни, за да намерите своето щастие и да можете да го защитите. Разбира се, това ще изисква много допълнителна духовна енергия от хората, но основното е, че дори в такива трудни времена ще бъде възможно да станете и бъдете истински щастливи. Въпреки че светът остава нестабилен, човешките ценности остават същите. И това ви позволява да се адаптирате към живота, така че всеки човек да иска да намери своето място под слънцето. Дали да вярвате на тези предсказания или не, всеки решава сам. Понеже през годините, както много хора знаят, много предсказания на баба Ванга са се сбъднали. И сега ще ви споделя за предсказания на баба Ванга, които са се сбъднали и такива, които не са се сбъднали. Сред предсказанията, които са се сбъднали са смъртта на Сталин през 1953 година. Тя предсказва това 6 месеца преди трагедията. Опитът за покушение срещу 35-я президент на САЩ, Джон Кенеди, 4 месеца преди трагедията. Смъртта на принцеса Даяна, убийството на индийският премиер Индира Ганди, 15 години преди трагедията, потапянето на подводница Курск, терористичната атака на кулите близнаци в САЩ, обединението на Русия с Крим. Сред тези предсказания, които не са успели да се сбъднат, са убийство на 4 лидера, ръководещи огромни страни, избухването на световна война през 2010 година, унищожаването на целият живот в северното полукълбо на Земята през 2011 година, война между европейци и мюсюлмани с използването на биологическо оръжие, изоставена Европа през 2015 година. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Долу в коментарите не забравяйте да споделите вашето мнение. Искам да чуя вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. Ако се интересувате от предсказания или от подобен тип видеа, искам да споделя с вас, че долу в описанието и в коментарите ще поставя линк към моят предходен видеоклип за баба Ванга. А то е именно какво е предсказала баба Ванга за 2021 година. Видеоклипът се получи наистина много интересен и много хора го харесаха. Сигурен съм, че и вие ще го харесате. Долу в описанието и в коментарите ще има линк към него. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка за моят канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. Чао, приятели, и очаквайте съвсем скоро
много нови интересни видеоклипове. Чао и до скоро!